Здравейте! Тема в днешното наше ревю е Vaporeso с серията си Hixros, Hixros 3 и Hixros 3 Mini. Идват в ето тези опаковки, да видим какво имам вътре. Hixros, Hixros 3 Mini и Hixros 3 Vaporeso. Какво представлява поредната серия от изпарители тип подсистеми на Vaporeso? Искам да ви върна съвсем малко назад, за да си спомните и Lux Hix, една система, която се оказа изумително интересна и с параметри, които учудват. Това е най-малкия DL-под. Разбира се, играта не спира, идват празници и всеки производител изкарва на пазара всякакви видове подсистеми. Хубаво е това нещо за потребителите, не е хубаво за това, че заради подсистемите куцат другите неща, защото производителите не могат да произвеждат всичко. Но да видим какво има в комплектацията на тези две устройства, комплектацията на Hixros 3 и комплектацията на Hixros 3 Mini. Започваме с минито, разбира се, инструкция за експлоатация, кратки инструкции, конкретно зареждането, едно миниатюрно кабелче, USB-C за зареждане и нищо повече. Ето я и малката система. В голямата система, разбира се, има резервен под, кабелче за зареждане, малко по-дълго този път, USB-C и, разбира се, по-голяма инструкция за експлоатацията. Това не променя съществото на нещата. Нещата вътре същите. Това общо взето е комплектацията. Да започнем с параметри. Като параметри, двете устройства са много сходни. И минито, и Hixros 3. Батериите са еднакви, това са литиево-полимерни батерии с 1000 мАч капацитет. Подовете са еднакви, но има зареждането еднакво, USB-C, но има разлика механично в това, че тук има допълнително въздух, който се регулира, и тук бутон. Иначе и двата пода използват двете технологии на Vaporeso, това е Cortex и SSS, говорил съм за тях, имам клипове. Така, 2 мл е обема на танка, зареждането е с 5 В 1 А. Като същевременно има и разлики, 0,6 Ома са, както казах тези, но поемат и други. Така, сега, какви са разликите между двата пода? Както виждате, физически тези подове доста се различават. Различават се затова, защото има бутон за активация тук и допълнително регулиране на въздуха от тази страна. Тук е пълен автомат. Картрича, т.е. системата се задейства от датчика за въздух, който е сложен тук, и има два отвора по 0,8 мм, чрез които се подава въздуха навътре към картрича. Единствената индикация е тук. Ето, мога да ви покажа и как се задейства. Когато няма датчик, тук е с ципа още, но когато рязко издърпаме пода, се задейства датчика за въздух. Затова има
индикация. Просто от резкото вадене. Така. Тук системата е малко по-различна. Индикацията е същата тук, както и зареждането. Както казах, е същия. Ще говоря за това допълнително. Но тук системата вътре е малко по-различна. Както виждате, датчика за въздух е на същото място. Ето го. Но тук има още една система, която подава въздух. Това, което е тук. Тази система е хваната тук и може да регулираме въздуха на един отвор или на два отвора. Същевременно обаче, аварийно, ако затворим този бутон до края, тук все пак има два отвора, които обаче са много малки, те са по 0,5-0,6 мм. Виждате разликата в двата отвора. Така, какъв е смисъл да се направят две подсистеми, които имат еднакви картриджи и еднакви батерии, еднакво зареждане? Ами има някакъв смисъл и поне те са го видели. Знай напред, този картридж, който се произвежда в доста различни цветове, минито, той е съвсем елементарен. Тоест няма никакви управления по него. Има една индикация тук, картридж опъвате за действа. Корпуса му е направен грапаво от тази страна и не се пъзга в ръката. И същевременно системата е по-малка. Тук е малко по-разширена тая система, значи освен автоматичната дръпка, освен бутона е добавен и въздух. Затова цялата система изглежда малко по-голяма. Всъщност това разстояние тук, това е възможността да се добавят нещата. Не съм сигурен в електрониката, която се управлява, защото тук не дават нищо за електрониката, докато тук изрично споменава, че се ползва Axon чипсета. Батерията е еднаква, както казах, 1000 мАч, ритъл промерна с висока плътност. Какво означават те термина висока плътност и барено под катамайна? Така, тук допълнително има уточнение, че в буст режима, който явно фигурира в HyXROS 3, има и така наречения пулс мод. Това е пулсово подаване на мощността с по-голяма стойност, което създава подгрев предварително, при подгрев на нагревателя. Така, сега картридж. Картриджите, които използват, са Vaporesso, ако мога да фокусирам, Vaporesso HyXROS картриджи, които отново използват технологията Cortex и SSS. Който го интересува тая технология, може да се върне, да разгледа. Имам специално за Cortex, специален клип написан само за това. Така, накратко за какво става въпрос. Става въпрос, че те използват специални нагреватели и микрофибър. Специалните нагреватели се нагряват не първо по средата и после в двата края, а се нагряват равномерно. Освен това, микрофибъра задържа много повече течност, отколкото обикновения памук. Казват, че може да се издържи с един картридж 20 дена. Това, нали, е тяхната гаранция. Сега, разбира се, като нашибаш някакъв шоколад вътре и нещо друго тъмно и сладко, няма се получи точно така, но говорим за една реална ситуация. Така, картриджите, както казах, използват двете технологии. Това е Cortex и SSS. SSS е технологията, с която те защитават leak resistant. Така наречен, защитават от картриджа от протичане. В крайна краища, протичането, при положение, че картриджа е запечатан отдолу, може да стане само по един начин. И това е през отворите за въздуха, които са тук и тук. Тук имаме два магнита и пиновете. През тези два отвора може да стане протичането. Ако забелязвате, тук има цяла силиконова
подложка, тапа или както нече, в която се осъществява тая система SSS, за нея също съм говорил в предни мои ревюта. Така, кертричите, като омажи, новите, които сега изразяха с Хикс-Рос, са 0.6 и 1.2, но има и стари кертричи, които са съвместими. Това са кертричи 0.6, 0.7, 0.8, 1.2 ома. Като 0.6 и 1 ома има стар и нов вариант. Външно малко се различават. Структурата е съща. Зареждането, както и преди, така и сега, е елементарно. Чупи се на една страна и тук е реализирано. Това е отвора за изрезане на въздух, а това с цепата е отвора за зареждане. И това, разбира се, е въздуховода. Аз веднага мога да зареда течност. 2 мл се зарежда бързо и да оставим модора малко да поседи. Тези две системи, аз не веднъж съм казвал и в предни ревюта, защото те от известно време ползват двете системи във всички възможни техни устройства. Двете системи са изключително интересни. Значи равномерното нагряване, което дава с 50% по-голям вкус, по-голям живот, по-голям не знам си какво, заедно с системата против протичане прави един такъв, да го нарека, паршив на външен вид кертрич, издържив и с хубав вкус. Ми в край на краища какво ти трябва? Това нещо е полуфабрикат. Сагаш, изпаряваш и фъргаш. И това фъргаш и след известно време и самата подсистема фъргаш. Каквото чак толкова. Така, аз мисля, че това нещо вече се нагря. Разбира се, тук вече има индикация и тя е, че има зареден кертрич. Да видим какъв вкус има. Разбира се, 0.6 ома дава едно по-разширено от MTL усещане. Вече отива към RDL. Тук по никакъв начин не може да свием въздуха. Въздуха се влиза през два отвора по 0.8. За мен е добре, защото аз обичам по-отворен MTL. Но за някой, който иска стегнато, ще трябва да си избере просто друг кертрич. Едно и два. Топра, приятна, мека и много вкусна пара. Знаете, че винаги използвам за тестер тази течност, за да мога да направя преценка. Не по някаква друга причина. Просто ме е страх, че с друга течност мога да дам грешна преценка. Така, сега да опитаме какво става с тук ситуацията. Най-напред ще отворя до края притока на течност и ще се опитам да направя дръпка. Най-напред автоматична, после и ръчна. Няма автоматична. Има само ръчна. Извинявам се. Някой трябва да го активира. Гъс. Разбира се, има автоматична дръпка. Това, което усещаме е, че тук, за разлика от този, автоматичното сработване на системата е малко на ръба. Малко да опъниш по-реко и системата отказва. Това е най-вероятно заради прекалено отворения въздух. Добре, затваряме малко въздуха. Ето сега няма никакви проблеми. Значи, ако отворите въздуха до края, днес трябва да опъвате много. Ако отворим този въздух и опъвате реко, ще усещате как това нещо включва и изключва. Така, но ние ще го пробваме здраво и до края. Това е вече режим RDL, защото въздуха влиза не само от тези отвори, въздуха влиза и от тук,
отдолу и се подава, както казах, през тази, покрай тази пластина, която е тук. Да, RDR е усещането с 0,6 ома определено мога да се усети. Но с 1 и 1,2 ома тук ще имате възможност да ударите пръзгача до края и през двата отвора, които са по 0,5-0,6 мм, да усетите една здрава стяжка, така мъжката може да свиете бузите. Така, какво мога да кажа? Мога да измеря, разбира се, и тока на зареждане. Аз не че съм изпарял кой знае колко с тях, но индикациите може да прочетете в опътването си. Ми зареждаме в момента на заредена система. Ето тя свети. Зареждаме с близо 1 ампер. Значи 1 ампер отговаря на това, което са написали. Така, какво мога да кажа за двете системи? Постарали са се с технологиите Cortex и SSS да сведат тези технологии до възможно най-простите и най-малките подсистеми. Съвсем елементарни в този случай с минито и малко по-осложнени с Hyxros 3. Всъщност целта на цялата тая система е да осигури добра работа на тези картриджи. Никаква друга, никакъв друг смисъл няма. Особено в тази система. Тук вече са се постарали да дадат допълнително възможности с многобройните вариации 5 на брой на омовите на картриджите, да направят всичко широко от единия край до другия, освен широко и с възможност за регулиране. Нямам идея защо тук не е споменато използването на Axon чипсета. Възможно е да няма, не съм 100% убеден, въпреки че обема е подходящ, обема е еднакъв и се предполага, че би могло да бъде така. Но все пак, голямата разлика в двата обема, виждате колко е близо един пръс, ма навежда на мисълта, че тук се използва обикновена електроника, а тук са вкарали вече и Axon чипсета. Така, това беше всичко от мене за Hyxros серията на Vaporesso, Hyxros 3 и Hyxros 3 Mini. От мен, от Smoking Maniac, до скоро виждане!